добре дошли в това видео. Поне нещо да стане скандално, не знам. Започвам от начало. Сега че да се взема тук нещата. Добре. Сега ще играем и почваме да играем. Сега ще ги бия, гледай. Само гледайте за кой съм аз. Първо ще вземем малко джемове, да имаме кръв и да ни убил веднага. А само пълните играчи. Ой, давай! Марко! Не! Искам гласа ти да не го чувам. Добре. Добре. Хора, сега ще питам да ни бия. Виж вашия геймплей. Просто. Нали горе и Да не настинеш, добре? Няма да настина. Четката взели си майка? Не знам. Май, юни. Само здравейте, Веселин Футбол от фирма Превент, борба за родителите. Здравейте, днес се записвате, за да гледате кога ще писаме дали вашия контакт. Да не се възможно да решите малко повече за какво става дума, да ви видите нас горе, какво става дума, какво е препарат, как представлява. А има ли лакове, дори нещо върху дървените полотни? Апгрейдвам го и сега да си взема нещо. Да, добро. Да. Ами този лак, който е отворен, има монстро обработен, който каквото и да ви говорите, знаете, трябва да се премахне и след това да се отработи. Сега, това, с което ние работим, това гел,
той испански, и се ползва цял свят, е специално за консервиране на такива стари сгради. И се ползва тук от чехите повече от 30 години, може би, и от тях взехме ноу-хау. Идеята е, че обработва се дървото по два начина. Единия е напръска се с специална машина, да се напръсква, и отделно се разпробива талки, нали, по-дебените дървета, където се разпробиват, с специален бюро се слага вътре, с възвратен клапан и по 40 бара налягане се нагнетява вътре целият препарат, който е такъв химиоскопичен, който е гел и прониква много навътре в самото дърво. И става едно цяло с дървото. И това се прави поради три причини. Едната е дървоядите, като идат от дървото умират или ако кацат на дървото умират. Второто е консервира самото дърво за бъдещи нападения. Ако някога мина там 2-3 години, защото е по принцип да 10 години, но 5-6 години според мен може би ще изкари повече. Като кацне бърнат дървояд или каквото идея, няма да може да снесе лагите или преди да ги снесе ще умре. А и дори да ги снесе лагите, те като ядат вътре в самата дървесина умират. Разбирате ли? Второто е спира гниенето на дървото и гъбичното развитие. Не говорим тук за тези знакомитите и тези неща, къде го пръскаш и след 2 дена го няма. Но трябва да се приложи правилно. За да се похват, трябва да се махне горното покритие, защото каквото и да пръскаш отгоре, като има лак, той точно това прави не позволява проникването на влага, на течност и на каквото и към сърцевината на дървото. Той има така до 3, може би 7 см проникваемост, като се изшкури плътността отгоре, защото не е нужно да се минава пак с такова, може да се изшкури, може нещо да си го намажете, примерно да се махне на някакви всеки варианти. Просто трябва да се махне горното покритие, за да може да се напръска и да знаем, че там да чакате 2 месеца, да видим какво е положението, дали ще трябва второ нанасене или не. И вече като реши проблема, ще да печатате, ще ползвате или не така обикновено. Но горе-долу е това. Под покривното пространство, отдолу водените грили, това всичко трябва да се обработва без да влияе с къщата, той е бавно, унищожава цялата дървесина. Той живее между 3 и 5 години в самото дърво. Зависи там от кой вид е, храни се от дървото и дупчиците, които виждате, това е вече гръмбъра, като излезе, той излиза за 4 седмици, айде някакво 6 седмици, колкото да снесе яйца на околните дървета. Това е и умира. Той 95% му минава по формата на лава. И вие няма как да го унищожите, ако не се работи с някакъв препарат, който не да първо да прониква навътре, второ и да се инжектира в самата сърцевина, за да мога да достигне до тях. Това е долу процес. Ще ви пратим всичко подробно, но просто да знаете, скъпа е услугата, движи се около 30 лева на квадрат, горе да го ориентирам, за да се технически, защото те хората тук вече ходиха на някакъв път и те си представят 20 лева, там 200 лева, 100 лева, нещо такова. В смисъл самия препарат е скъпа, една кола от него струва 800 лева, машината и тя е 5-6 лева, която се обработва и си е проблем, защото се сдучат самите куми, пръска се, който 30-40 минути тежи и не може да работи, защото се прилушава. Трябва да се почива, по двама човека сме един си, горе-долу това е. Бързо става, с машината бързо става, но ако е нещо 150-10 квадрата нагоре, ще отиваме на повече от половин ден работа. Там е като се разпада. Цялата, те пъти от вие горе не сте се качили. Колко пъти отидеме на оглед, вика ние горе няма и като се качиме горе, защото не влизат вътре да гледат и цялото дърво и няма. То няма, защото ние сме има една варвенска фирма, които се занимават с този испанския препарат. И има едни, къде работят с един хелий, а той не става за нещо, те ни го предлагат още преди години. Лъжа хората за нещо, после обаче